Здравейте, приятели! Аз съм Крис и днес ще играем едно лоби в Roblox. И условието е, че всеки път, когато умра или падна някъде, ще трябва да ям по една от ето тези дъвки. Взел съм си 3 пакетчета и когато дъвките свършат, видеото приключва. Тоест трябва да изям всичките дъвки. И ще трябва да ще ги плювам, когато стигна до някакъв си чекпоинт, например. Сега съм на гости от баба ми и няма много интернет. Затова малко ще почакаме да зареди. Ето, зарежда играта. Направо нямам търпение да тисам тия дъвки, защото никога не съм ял такива дъвки. Аз си ям такива мои си. Никога през живота си не съм ги опитвал. Така. Само минутка. Нещо. Какво е това сега? Така просто. Ето, търсиме лоби за играене. Кое не съм играл? Ужасяващия Луна парк. Не съм го играл. И когато умра, ще трябва да взема тези дъвки. И няма значение докъде съм стигнал на лобито. Просто го изключвам. Просто спирам на видеото и лобито. Момченце, какво ми викаш? Малко зарежда. Влакчето на ужасите. Качвай се! Тръгвай! Ау. Ето. Качих се. Видме какво има тук. О, добре, че влакчето не работи, иначе сега да бях фръкнал в лавата. Вижте само какво има. Не знаете толкова време да съм играл Roblox на компютъра. И само да ви кажа, в едно от следващите ми видеа ще има giveaway, ама това ще е някъде, когато се прибера от почивката, защото съм на ваканция. Някъде по-натам ще има и един giveaway. Няма да ви казвам сега, и в едно от другите ми видеа, които ще направя, ще разберете за какъв giveaway ще има. Умрях уникално. Трябва да пробваме сега една от дъвките, защото аз бях забравил за тях. Отваряме ги и започваме. Аз забравих за тях. Ето, взимаме една, слагаме. Не са лоши. Ма да се... Ако знаете, аз съм уникално първо на Roblox, но понякога си умирам. Фрутица. Още една хапна. Мога и ще се опитам накрая на видеото да видя колко дъвки. Да видим дали ще изтъкне. И ако мина лобито, без да ми свършат дъвките, ще изберем друго да играем. Ще играем на различни лобита. Така, връщам се. Хоп. Ето какво става. Моряк, дъвка.
Това е люто. Ръце някакви. Бягай, бягай, бягай. Няма да ме хващат. Бягай. Не искам да умирам. Добре да не умирам. Скок. Скок. Още една дъвка. Никога не ще бъде то. Това е толкова луто само. На мен това ми е супер клип. Тук няма как да лапна дръвка, защото няма да падна. Няма как да умърна от това. Почти. Това не се боли. Трябва да внимавам. Това е като стълбички. Те знаеш, някои лобита могат и да са изкачени в канала, които сега ще пробвам, просто ще пробвам там до лобита с паркур. Хоп! Беше прагът на смъртта. Не! Ох, стига да е. Насаме за малко. Сега продължаваме. Скок, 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 скок. Те дълги нещо ме надъхаха. Хората казват, че се избелват, че може да се избелят зъби. Да знаете, моите не са от тази чища, затова ще пробваме после, когато ги изядем на края на видеото. Колко ще са ми бели зъбите. Казват, че се избелват зъбите с тия дъвки. Поредна дъвка. Ох. Направо. Всеки ги е ял тия дъвки, ама аз никога не съм ял през живота си. Това ще първи път. С толкова лути. Направо. Не мога. О, да, изпоменах в началото ми, когато ще стигна до някакъв чекпоинт, трябва да ги изплюя дъвките. Ама реших да го сменя това правило. И някакъв мне казвах сега. Слушай. Мисля, трябва... сега това мога да го звучи. Не мога. Тия Джони. Сега, идеята ми е такава. Умрях. Когато имам прекалено много дъвки в устата си, тогава да ги изпия. Ако имам много дъвки и стигна до чекпоинт, тогава да изплювам. Сега не. Не, това е супер люто. Направо, сега съм изяла тук 50 връзки чесън. Так. Клон убиец, бягай! Мразя клоуни, дори убийци. Шегувам се. Обичам клоуни, ама не убийци. Аз сме с дявол. Той е глупав. Пълно е глупав, за това. Това мислех, че ще умра тогава, ама не умрях по някакъв начин. Някаква магия слушай. Ето ми геройчето. И казва, вижте какво каза. Абонирайте се за канала с камбанката. Служете лайк на това видео. Оп. Имате 5 секунди да се абонирате. 5, 4, 3, 2,
1. Абонирахте ли се? Чухте какво вика, приятелю? Абонирайте се за канала с камбанката. Сложете лайк на видеото. Уп! Сега не съм... Тък щях да казвам, за сега не съм умрял, ама съм умрял. Не, отново. Толкова трудно. Макар с дъвки в устата да говоря, това не го правете, когато имате храна в устата. Не се задавите. Слушайте ли звука? Слушайте ли скърца? Бля, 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 не те слушам. Сега. Не ме спуска бе това. Какво е това, бе? Това е направо пълно. Не го натите в толкова на парк. Бързо, бързо, бързо! Чакаме. О, кетчуп! Тя са много реалистични. Опа. Убихме стигате. Не мога просто... Тя просто дира да пие вода. Бързо, бързо, бързо! Не успех. Бля, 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 бля. Не, ще мина през този портал. Ще мина през този. Това е това. Това на първи скок умрях. Много е рай. Рай! Това е среда. Трябва да ги изпълним много бързо. Трябва ми на чекпоинта, не мога да ги спля. Ще опитам да взема този чекпоинт и ще ги спля. Последно ми видях, когато ми свърши едно пакетче дъвка. Така изплювам. Да взема другото. Опитам да ги спля. Не, трябва да ида до чекпоинта. Чекпоинт, хайде. Бях накрая. Скоро трябва да отида, просто умора. Просто ще гранатия. Това е супер люто. Не знам това за колко години е, ама особено не знам. Не. Не, това е супер гадно, направо не мога. Това трябва да умирам бързо. Не, ако умра, не искам да умирам сега. Да, най-накрая.
Трябва да видим какви са мизовите. Жълти какви? Добре ли са? Ето вижте. Май не са. Добре. Не, тук не бива да умирам, моля. Отварям си следващия пакет. Не мога, просто това е супер люто. Моля. Направо, ако това ми изберат зъбите, никога повече няма да имам такива зъбки. Никога повече. Толкова са люти направо. Приятели, направо това е екстра люто. Още една. Може тях да спълня малко въздух. Тези скоро се самоубиха. Това е екстърното. Но повече няма да дам такива дъвки, наистина. Ама това го правя заради вас. Внимай, убиха ме. Направо съм екстра. Това е екстра. Сега на къде съм? Трябва да мога. И следващия чекпоинт ще ги изплюя от тия дъвки. И да пия на малко вода. Не. Разбрахме се, ще слушам правилата. Колкото и да е зле направо, не мога. Опа, аз забрах дъвките ми. 2 още. Не, това е тотална смърт. Мене без пия. Да съм готов за игра. Извинявам се, ма трябва да ги плювам, защото много са ми люти. Не, моля те. Рапич. Знаете ли какво? Другото пакетче дъвка ще поставяме за наказание за едно от другите ми видеа. Сега трябва само това да изчерпам и видеото ще свърши. Защото другото ще го оставяме за друг път. Ето ще ми е още по-късно. Сега разбираме на ютубърите как имаме, когато ядат такива.
Това дъвки оставят още. Minecraft. Последното. Добре, видите пред сега. Че готово да ползвам. Трябва да малко вода. Направо това яко мъчение за мене. Сега първо. Радвам се да ви е харесало това видео. А от мен, приятели, чао!